Давате златните момичета на Диема. Гергана и Лора. Специално за вас ще демонстрират една игра на високо ниво по въздушен хокей. Два автогола, трети гол за Гери. В смисъл два автогола за Гери и един гол. Резултатът е 2-1 за Лора. Трети автогол за Гери, 4-1 за Лора. Не, трети автогол. Значи 3-1 за Лора. Така. 3-1! Точно така. Ми пише си, бе, моето момиче. Айде да следете ги тия табла, за какво ги слагат хората. И пети гол за Гери, 3-2 резултата. Продължаваме. Агресивна. Ама гради! Няколко последователни атаки на Гергана и резултатът е изравнен 3-3 още в втората вече минута на този уникален двубой, но Лора най-накрая успява да се разпише и повежда в резултата с 4-3. Добър удар на Гергана, но втори добър удар и тя успява да изравни. И страхотен нападателен. Оставете ме да се доизкажа. Много такъв динамичен спорт е въздушния хокей. Времето тече, не ме чакайте мене. 5-5 е резултатът. 5-5 аз съм вкарал 8 гола. И това е истината, дами и господа. Това е горчивата истина на нашия спорт. Така е, за съжаление, въздушния сокер. Хокей в България не е на ниво, но все пак все още доставя удоволствие на своите читатели. Аз вече думи нямам, защото... Добре, Гери, напри танца на победата! И... Гери печели след 8 вкарани от 11 гола. Не, 9. Как 9, се чувствате след 9, победата? 11. Искам да отбележим, че това беше толкова трудна игра. Ето и загубилия играч, но не заслужено бих казал, не заслужено. Ама нямаше ли още шайба? Не, айде на голямото двойки. Ама той не пусна ли 2 жетона? Така се... Един жетон пуснах. Прекъсваме това пряко предаване и ще се включим от играта на двойки след минути. Лека вечер!